Ей, в какви времена живеем, мушини? Не съм вярвал, че ще държа в ръцете си нещо толкова зелено и толкова парещо. Но, в крайна сметка, това на първо място е Lean Li и след това е Razer Edition. Една конфигурация, която е с много голяма история, общо взето, но стига съм е държал тази кутия. Не ми трябва това кашон, за моят щастие не е пълнен, ще издема и някакви други хиксове. Пред вас ви представям първата конфигурация, която сгубяваме в O11 серията на Lean Li Razer Edition. Какво означава Razer Edition? Означава, че кутията първо че е направено със сътрудничество на Razer, второ поддържа техния софтуер Razer Synapse, който но няма значение. Тоест, през този софтуер може да контролирате изцяло светлините в вашата машина, може да ги синхронизирате с, ако случайно сте се излъгали и имате периферия на Razer и сте направили тази голяма грешка в вашия живот, нали? И само защото е Razer, тази кутия струва 349 лева, а нормалният същия вариант ни е 279. И сега като чуете цената, ще кажете, бе, брутаре, какво толкова изтрува на тази кутия тези пари? Първо машини, тук изцяло говорим за алумини. От до изцяло говорим за алумини. И тук говорим за стъкла. Стъкло, алумини. Все скъпи материали. Другото нещо, което е, можеш ли, брат, да са изелени USB-тите? Ей, брат, това е гавра, с мен е манял значение. Другото нещо, което реално е много характерно за тази кутия. Тази кутия ни позволява абсолютна модулярност от до, както искаме ние да си наредим нещата. И с малко като видите компонентите, ще разберете и ще видите, тъй като Grandmaster ще се забърка, колко наистина ще стане яко. Lean Li за мен са компанията, която се различава от абсолютно всички останали. Това мога да го заявя смело. И мисля, че освен OneCool 215, който е един невероятен продукт и много от вас вече се възползваха, OneCool 2 меша в бяло и в черно, определено мога да кажа, че O11 е също нещо, което си заслужава. Какво обаче имаме ние в тази конфигурация? Имаме Higgs 570 Rockstrix, водно 360, Toro 150 W, Ryzen 9 5900X. И вижте нещо, което се чака, защото тази конфигурация беше поръчана и платена декември месец. Знаете кой месец е сега? Декември месец. Съответно, чакаше се доста месеци, бавно се събираха нещата, едно нямаше, друго нямаше, правихме промени, тъй като времето минаваше и в крайна сметка 980 Pro NVMe е нещо, което последно беше добавено, тъй като реално сега го има, когато беше конфигурацията го нямаше. И тук е интересно нещо, че имаме два сета. Втория сет, Дани, не го виждам. Lean Li, втория сет, къде? А, ето го. Имаме два сета, само секунда сега да го взема. Два сета имаме от Razer, сега да кажа. Тук вече като мина и такъв, нали? От Unifan серията SL120. Unifan-ките, които реално ще имаме 6 броя такива в кутията. Т.е. ще имаме 9 вентилатора. Водно 360, една тройка и още една тройка, общо 6. Какво е уникалното и защо смея да твърда, че в момента Lean Li се различават от всички? Те са направили една много интересна система. Ето виждате, от тази страна ви е вентилатора и ние към него тези крачета влизат по ето този много елементарен начин. От долу нагоре. Цак. И ето ви двойката. Те са свързани заедно. Вземате още една перка. Тъй като тук говорим за три вентилатора. Вземате още една перка. По същия начин, ако искаме да ние да я сдвояваме, от тук тръгваме, ако искаме ние да я свързваме към вече съществуващ кит, правим също движение. Много лесно и приятно. И притискаме. Момент само. Чляп. Ето ви е тройката.
това нещо може да го направите с черни перки, може да е черно-бяло, черно, две бели, две черни, аз че. И може да свържете до 4 такива заедно. Тоест 4 пъти, реално те ще се синхронизират. Това цялото нещо, така направено, тройката, вързана към контролера, който идва с тези вентилатори. Обръщам внимание на сайта, отдолу имате линкове към вентилаторите. Много ясно и точно сме описали къде има модел с контролера, къде идва без контролера. Защо ви трябва без контролера? Защото вече имате, искате само да добавите. А всичките ни комплекти с повече от една перка е нормално да имат контролер. И пред вас ви отварям контролера, който ви позволява, реално вие имате 4 сета. Сет 1 2 броя, сет 2 2 броя, сет 3 2 броя, сет 4 2 броя. Вие може да вържите до една такава четворка, т.е. още един вентилатор на сет. 4 сета по 4 броя, 16 вентилатора през един контролер. 16 вентилатора през един контролер и съответно контролера реално се връзва към вашата дънна платка. Уникално! Уникално! И в същото време имайте предвид, че тук говорим за много добро производство. Просто човек като ги пипне, не само като ги види, тъй като вие нямате шанс да ги пипнете, наистина може да усетите колко добре са направени. Ето камбоджанеца не вярва. И обърнете внимание, ще видите вече, когато всичко светне, Данчо го нареди самата подсветка, колко хитро е направена да реално да я отстрани. Много оригинално. Много оригинално, наистина ще бъдете впечатлени. И вижте колко е здраво това нещо. Искате да го махнете. И пара на краче. Падна до момент. И ето, вижте колко лесно се извади. Падна ми на крака спокойно. Не се удари, няма да има хиксове. И съответно искате пак да си го добавите. Движението ви отгоре надолу. Момент само, ако мога и да го направя правилно. Бам и така. И сте, дори го вързах и наобратно, но няма значение. Така. Сега. Какво друго е интересно? В този случай, когато кутията предразполага пълна модулярност, и имаме водно 360, ето го долу, най-вероятно това, което ще направи Grandmaster е, той ще монтира 360-ката от тази страна, да ги напред, долу ще имаме ред 3 вентилатора и горе ред 3 вентилатора. Това е поне плана ни, би трябвало всичко да се събере. Какво е интересното в тази кутия, което също си струва да се обърне внимание? Навсякъде имате филтри, само че това преди ще ви го покажа в видеото. Навсякъде имате филтри, имате 4 филтъра за прах, което е много важно. От тая страна имате филтри, имате отдолу филтър за прах. Нещо, което е много, много, много важно. Не на последно място, когато човек дигне кутията, той осъзнава, че тук има материал. Разбирате ли? Мисля, аз така мога да ви говоря 23 секунди, защото след това вече усещам една болка в кръста. Разбирате ли? Трябва да викам Grandmaster. Така че, наистина, кутията определено така предразполага един много хубав билд вътре да сложи и честно казвам, билда, който правя, наистина си заслужава. 3080-ката я чакахме 4 месеца и половина, компютъра е поръчен от декември месец. Декември месец. В какви времена живеем? Не знам вече аз какво да ви кажа, иначе имаме G-Skill RAM, съответно имаме 2 по 8 на, т.е. извинявам се, 2 по 16, 32 GB RAM Neo, тъй като имаме Dual Channel, Ryzen 9 5900X като решение. Гледали сме да има пълна съвместимост с RAM-та EX570E Gaming дъната платка, която сама по себе си изглежда феноменално. Така че машини, имаме предпоставка да направим една страхотна машина. Grandmaster тук се е зачел, пише в момента романи, но той е готов, нали? Винаги е готов. И специално за вас ще сгубява с ръкавици, тъй като съм го помолил да няма белези и изгаряния, имайки преди, че чукаме едни луга, едни змии, едни щуроти, които не са много приятни. Така че, Grandmaster-е, давам ти тези перки и мачкай!
И ето ни отново заедно, след като Грандмастъра сгуби първата си рейзърска кутия. Да, не пръсти как сега. Ей. Остарява и тук не му се улесняват нещата. Кое е първото нещо, което трябва да отбележим? Първо, сложили сме софтуера на Lianli, който се казва L-Connect. Този софтуер ще ви позволи вие да управлявате цвета, скоростта и различните варианти, които са възможни при сети на вентилаторите. Примерно имаме High Speed, имаме Low, имаме Quiet, имаме Manual, Full Speed и така нататък. Отделно 1, 2, 3, 4, това е номера, по който вие сте вързали съответно към контролера серията вентилатори. И ние може да седем, примерно, нека всички да го направим заедно. Отиваме на Full Speed, отиваме на Static Color, избираме цвета да е зелен. Apply to All и нещата станаха прекалено зелени в тази кутия, ми се струва, но няма как. Де се вика, хората дават. Така че, какво можем да обърнем внимание, преси ако можеш да покажеш, ето от тази страна, от тук до долу, от тук ви е VGA бракета, който ние го продаваме отделно, на който много хубаво ляга видеокартата. Бракета струва, искам да ви кажа, кошмарните 8 лева. И е за ATX дана и аз предлагам на абсолютно всеки, който така има ATX дънна платка или е ATX с видеокарта от 3060 и нагоре, да си сложи това изключително добро решение, което го намираме във видеокарти и ето го за 8,69 Lianli GB01 VGA Anti-Sac. Това нещо върви към кутията, но реално ето вижте какво представлява. И по принцип може да се вземе отделно. Това е много, много така хитро решение, ако не искате да ви провисне кутията. Какво друго е много интересно, което трябва да отбележим? Свързвайки кутията към интернет, закачайки всичко, се тегли автоматично най-проблемният софтуер на света, а именно Razer Synapse софтуера. Нали? Общо взето, тегли се автоматично и корека. Нахалница ти от Razer, ама няма какво да се прави. Така че, при всички положения, използвайки Lianli вентилатори, свалете си L-Connect техния софтуер, препоръчвам го. А за хората, които са фенове и просто са объркали в живота, нали, никога не е късно да се откажете от тая марка. Ние сме длъжни пък все пак да я покажем, защото крайна сметка говорим за Lianli кутия, изцяло алуминиева, с филтри, с стъкло отпред, стъкло отстрани и виждате колко приятно тая 360-ка влезе като в джоб и наистина по никакъв начин не се набива на очи. Така че, проект Зелени гадини завършва, Grandmaster отново се справи страхотно, аз преглътнах някои пъти да я спомена тази марка, но в крайна сметка имаме един доволен клиент, който чака тази машина от месец декември. Така че, коравика, голямото чакане те първа предстои. Живеем в времена, в които, както бях казал преди няколко чекпоинта, да това да е налично е по-важно, отколкото на каква цена ще е. Така че, ако сте такива видеа, thumbs up, работилницата, всеки петък, аз, Grandmaster Стойков, Чичо Мони и, разбира се, какво се случва в сервиза.